Успяхте да нарушите добрата серия на Лудогорец, извинявайте, на Крумовград. Да, не успяхте, но все пак тук спечелихте този двубой. Има даже песен, някой чупи рекорда, как беше, други падат за борда, така че не успяхме, да, защото бяхме добре мотивирани за този матч и имахме план за играта, който го изпълниха много добре играчите. Бяхме добре организирани, имахме контрол над целия матч. Въпреки че не създавахме много положение пред вратата на Крумовград, мисля, че контролирахме играта, контролирахме събитията на терена. Доволен ли сте от темпото на игра? Сякаш бавничко изкажеш. Вие сега пак с слабост търсите слабост. То стана бавно темпото, просто защото терена малко второ по време се така започна да става по-грапав и топката не вървеше добре. Нашите играчи са технични и са свикнали да играят на бърз терен. Топката стана по-бавна. Така че, ако не ви харесва темпото, съжалявам. Все пак гол в последната минута, това също е... Да, в последната минута това е награда за усилията на нашите играчи. Поздрави съдийката. Моля, поздрави. Казах, че това е добър, успешен дебют за мен. И въпреки че там в първите 10 минути, само че аз от моята гледна точка, нали, ощети нашия отбор 2-3 пъти, но като цяло се справи много добре момичето.